Революциите от 1968 година са ме заварили в град Велико Търново, родния ми град, и съм била на 2 години. Така че, за съжаление, нямам достатъчно добър спомен до тогава, но революциите в Централна Европа и Източна Европа от 1989-та ме завариха отново в родния ми град, във времето, в което бях студентка. Беше изключително динамично време. Време, в което се опитвахме ние самите да осмислим себе си. Къде точно се намираме? Време, в което ни предстоеше да се откажем от изпита по диалектически материализъм, защото ние просто не искахме да учим тази дисциплина. Но искам да върна лентата малко по-назад, даже още по-малко назад, 80-те, 82-та и 3-та, когато 81-та точно, когато бях в езикова гимназия в Велико Търново, преди да променя кардинално образованието си и погледа си за себе си, какво точно искам да правя. Дали да ставам филолог или да ставам художник. Това също е вид лична революция. Явно 80-те ни засягат по всякакъв начин. И тогава в езикова гимназия, ние в френска паралелка, имахме един прекрасен кабинет по биология, от който научавахме какво се случва в Европа. Интересното беше, че начинът, по който го научавахме, беше пак с химикал и с издраскани текстове върху лабораторните ни маси. Оттам разбрахме за солидарност, оттам разбрахме за Анджей Гвязда, там чухме за Лех Валенса. Малко по-късно започнахме да събираме помощи за полския народ. Миналата година имах честта и удоволствието да говоря пред негово превъзходителство посланника на Република Полша и директора на Полския културен институт по повод изложбата, която направихме заедно, Папата на свободата. Да, аз изпомних това и това беше моят текст, това бяха моите думи. Какъв огромен ентусиазъм изпитвахме да помогнем на някой. Като самите ние бяхме в такива окови, в такъв тесен коридор, езикова гимназия, западни паралелки. Ние бяхме с сините манти, с белите престилки, с черните обувки всеки ден, Боже, отивайки в тази прекрасна гимназия. Строена от баща ми, между другото, бил ръководител на обекта. Ние бяхме проверявани на входа, като сигурно сега така проверяват животните в зоопарк. Дали всички са нахранени, измити и дали изглеждат канонично, да го наречем. По онзи социалистически канон, който не ни носеше никакво знание. Това наистина много ни промени, тъй като ние, естествено, западните паралелки бяхме много отворени към света. Всеки от нас търсеше някаква информация. Да се докопа, да стигне до познат, до близък, до... Няма интернет, няма телефон, няма изписание, нищо няма. Но отглас някакъв от някъде, ако вятъра довее нещо европейско, да го сподели с останалите си съученици. Бяхме будни деца, бяхме будно поколение, смея да го кажа напълно отговорно. И след това, нека да кажа нещо за 1988 година, когато аз бях в Източна Германия. Тогава бяхме на творческа практика, като студенти, графици, и обиколихме цяла Източна Германия. Естествено бяхме в Берлин, но откъм обратната страна на Бранденбургската врата. Да не виждахме добре колесницата. На същия този булевард просто гледахме и си месихме и си спомняхме разни филми, Берлин, Александър плац. Връщахме лентата назад. И хората, с които се срещахме, наши са студенти в Хумболтовия университет в Берлин, през цялото време вървеше един тих напев, който за мен някак си ме наведе на тази мисъл, че нещо ще се случи. И не ни дели много време от това, от този ден, в който ще се случи.
Германците казаха: един народ, една нация, два народа. Това е невъзможно. Това не може да продължава така. Не, естествено. Нещата ще се променят. В Наумбург имах много странна среща. С моята приятелка рисуваме в двора на църквата и така сме се разрисували, че изключихме, приключва работното време, те са треснали кепенците, както казваме ние, на висока ограда, която по никой начин не може да прескочим. И в един момент странно зад нас се появява някаква момче с цигулка, а ние ругаем по-български, нали? Ние сме невъзпитани такива, изоставени млади хора, заключени в катедрала, в двора на катедралата. И той на чист български ни казва: момичета, успокойте се, ще ви изведа от тук. И това пак се среща на съдбата. Момчето е музикант в Лайпциг, приятелката му от България и успял за това време да научи български. Той успя и да ни разбере, и да ни изведе. И той също ни каза, извеждайки ни през някаква тайна порта, че нещата в Германия ще се променят. И много скоро ще чуем и ние в България, за което. Моите колеги от следващия курс след мен, т.е. по-малките, имаха щастието да бъдат в Германия по време на събарянето на Берлинската стена. Много от тях се върнаха с камъчета. Ние безумно завиждахме. Бяхме готови да търгуваме за камък, да платим. В тези години, да, парите не стигаха за нищо. Та си казахме как нямахме шанса да влезем по-късно, така да се влачим в образованието си. Но все пак не беше писано да участваме в студентските протести, което за мен е едно от най-смислените ми преживявания. Наистина. Докоснаха ме и ме промениха. Моята фамилия е двустранна. От страна на майка и на баща е репресирана. И то тежко репресирана. Сподели. Моят дядо, който не познавам и който баща ми е загубил само на 7 години, е бил главен околийски лекар на Горнооряховска околия. Той е възпитаник австрийския, изключително образован човек, с 12 специалности. До ден днешен дипломата му се съхранява в семейството на пергамент. Огромен документ от порядъка на 100 на 70 като формат с печатите. Завършва в Грац и най-отдолу завършва пълния курс на медицинското образование. Дипломът му е подчертана, че важи за Европа, не е за Ориента. Не е изкарал все едно полувисше или средно медицинско образование. И като такъв образован, умен, учен дълго чужбина човек, на 6 октомври 1944 година, това е първото масово убийство на бележите търновци. А името му е Стефан. Гръцки превод е Венец. Това е първия мъченик за Христовата вяра. Архидиакон Стефан, чиято смърт е смърт с камъни. Убийство с камъни. Абсолютно по същия начин се ги убива. Накарали си ги да си изкопаят дупката. Между тях имало и 25 годишно момче адвокат. Току-що завършва. И свещеници има. И военни има. И той. Тази 89-та година ние започнахме точно с студентските протести в София, 14 декември. Ние правихме факелни шествия, тръгвахме от университета през целия град. Нашите шествия бяха
9-10 часа вечерта. Просто за да ни видят, че сме живи, че сме там. През цялото това време имахме такива достойни преподаватели, които стояха пред факултета, за да отбелязват кой от този факултет е минал. Това естествено ми се отрази на държавния изпит, беше ли как? Как да го нарека, изключително свързано с история на изкуството и с изобразителното изкуство изобщо. Та ние се включихме. Ние ходихме или бяхме карти. По-късно, другата ни революция, прекрасна, 90-92, времето, в което завърших 91 година, тогава масово участвахме. В факултета нямаше никой. Ние всички бяхме някъде, на някакъв митинг, на някакво шествие. Ходихме с значките, показ много правихме. Буквално. Много малко хора се страхуваха. Страхувах се обикновено от нашите партийни. Ние имахме и такива политически екземпляри, нали, сред колегите на възраст и партийни активисти. Обикновено те бяха в ателиетата. Но ние бяхме навън. В същото това време започнаха да звънят в къщи на баща ми от различни издания и вестници, агенции информационни, Deutsche Welle, Московски новости, за да проверят, за да разпитат какво се случва с... Има ли нещо, има ли някакъв архив? Да, архив има. За съжаление има архив. Най-лошото е, че е донос. Донос се гласи, че той е нацистски възпитаник, учил в Германия. Той е завършил в Австрия. Но така са убили съдбата на 3 жени и на едно дете. Като студенти имахме много искания. И то директно към ректората. Ние имахме, освен тези наши чисто академични искания, имахме и човешката надежда, че няма да има разпределение, че ще имаме работа, ще реализираме образованието си, да отпадне тази безумна дума педагог. Ние сме художници, ние през цялото време сме учили за художници. Вярно е, полагали сме такива педагогически изпити, както и сме учили методика. И за мен най-странното е, че водачите, които бяха комсомолските секретари по различните факултети, се оказаха и водач на стачното недвижение, на нашия младежки, искрен и реален протест. За огромно мое съжаление, повечето от колегите ми са обезверени. Много малка част от тях вече са в България. Това също е за мое съжаление, защото аз загубих приятеля. За още по-голямо мое съжаление, имам 3 студенти, които се хвърлиха от Стамбуловия мост. 1991 година. Загубили изцяло надежда. Това не са тези протести, които помним на самозапалилите се във Варна, в София. Ние страдахме неистово за приятелите си. Надявахме се, че нещо може да бъде променено. Ходихме по срещи, детето ми беше на 2 години. Аз я влачих да се видим с Петър Стоянов и Надежда Михайлова. Да отидем някъде, да сме с тях. Тичахме за царя, той естествено не дойде. Някак си всичко се получи, напълно естествено за Търново. Да си спомняме Асеневци, последните Шишман и да останем така излъгани, горки и тъжни в надеждата си. Много често си говорим, като седнем, за времето, което сме изгубили, за тези наши 4 революции.
за тази последна наша, както мисля, 2013-2014. За това, че все пак успяхме, постигнахме нещо. Получихме референдума си. Да се защитаваме като европейци. Разсъждаваме по темата, че за нас, българите, демокрацията някак се получи определението хибридна. Ние дори не я наричаме демокрация, ние разсъждаваме за нея като преход. Това за мен е горко и жалко, връщайки се толкова назад. До кога трябва да вървим? Къде трябва да отидем? Нормално погледнато всичко е формално. Формално погледнато всичко е нормално. Радой, Радо. Защо така? И до кога? И защо всичко в тази страна трябва да се случва само чрез и с интензивни протести на гражданите? Само с протест, само с тази масовост, с някакъв избликнал общи народен гняв. Да чакаме да събираме, да резонира вътре в нас болка, безнадежност, за да продължим напред. Как продължаваме напред? Ние сме народ, ние сме нация. Аз някак си мисля, че огромен проблем за Плевен си остава безработицата. И съм, честно казано, изумена от факта, че млади хора не желаят да си потърсят работа, но стоят в Плевен. И при един по-топъл ден, какъвто е днешния, заведенията и масите се пълни с млади хора. И не знаят тези млади хора от какво и по какъв начин се издържат. И не знаят дали си дават сметка, че ще бъдат млади. Докле е младост, само кратко. Още малко време. Някак се трябва да се замисляме за сериозните неща, за Данте, за Ада, за всички тези кръгове, през които преминаваме. Не можем да оставим нещата да се случват извън нас. Това касае и младите. Но трябва отново и много добре да се чете Камю, Чужденецът. Просто трябва да се препрочитат жалони не на литературата, на човешката мисъл. Европа стана една затворена крепост, т.е. опитва се да се затвори. И наистина се държи като старата госпожа. И интересно по каква причина тя смята, че е доминанта на всички останали. За мен това е необяснимо. Вярно, този континент е изселил престъпниците си, за да насели обетованата нова земя, за да засели Австралия. Но аз смятам, че този престъпен материал е дал малко по-високо качество. Ние почнахме толкова много да свикваме с будните, че започнахме да отвикваме да разсъждаваме като хора. Да мислим за другите като хора. Плевен е мултинационален град, като университетски град. Това ми харесва. Аз толкова се радвам, на моята улица има много италианци, много индийци, много негри. На мен ми е приятно, като минават хора, които говорят други езици.